Гледате още от деня. Тук вече е Цончо Ганев, депутат от Възраждане и заместник-председател на парламента. Здравейте, господин Ганев. Идвате от среща в Министерския съвет с премиера Кирил Петков. Кажете как протече тази среща. Здравейте. Срещата е изключително закъсняла. За наше огромно съжаление, тази среща и въобще целият процес, който коментирахме не с министър-председателя, трябваше да случи преди няколко години, още когато започна преди две години цялата пандемия. Министър-председателя е съвсем отскоро така, на поста. Трябваше този разговор да започне още с предишния Бойко Борисов и с правителството на Каракачанов и Борисов, но така или иначе сегашният министър-председател още преди около един месец от парламентарната трибуна беше призован от нас да сформира работна група, която да почне да обсъжда всичко това, което се случва, защото почти две години наблюдаваме по всички медии и в цялото ни общество да се показват математици, всякакви лекари и медици, които обясняват само единствено и обясняват как ще се мре и масово ще настъпи смърт за всички. Аз не съм съгласна съвсем с вас в това, което казвате, но кажете, коя беше основната тема на разговорите ви с премиера преди малко? Точно така, стигне до там. Това беше изключително важно да се започне този процес на разговори в обществото, защото нашето общество е фрагментирано. Когато това нещо беше отказано тогава, когато министър-председателя беше поканен да се сформира тази група, ние в парламента предложихме да се направи работна група от в самия парламент и да се слушат всичките гледни точки. По и кой това въпрос, беше отказано. Господин Ганев? По въпроса, по който има разделение дори в учените, че тези мерки, които се прилагат, тези субстанции, които се налагат като ваксини, не дават нужния ефект. Ваксинацията не дава нужния ефект. И е достатъчно да погледнем какво става в Западна, в Централна Европа, в САЩ, в Австралия. Навсякъде има бум на заразени, въпреки много по-строгите мерки. Това ли обсъждахте сега с министър-председателя или конкретни теми, свързани с наложените мерки? Когато се отказва диалог, беше организиран протест само преди два дни. И под натиска на именно на този протест, когато и по време на самия протест нямаше диалог, а само единствено министър на здравеопазването прие да се водят разговори. И това липса на диалог ли го наричате? Беше липса на диалог, защото е политическо... При положение, че разговаряхте с да, министъра на здравеопазване. Тя ни слуша. Беше политическо решение да се стигне до там, до това, което днес обсъждахме, свикване на работна група. Господин именно Ганев, това е в рамките на няколко дни вие разговаряте и експерти от протеста, разговаряте с министъра на здравеопазването и с премиера. Това не е липса на диалог. Кажете обаче, за какво говорихте с премиера, казвам, коя беше основната тема? Не знам дали обръщате внимание. Това, което посочихте като разговор с министър на здравеопазването и днес срещата с министър-председателя, беше само единствено плод не на здрав разум и на държавническо мислене, а натиск от страна на протеста. Именно заради това днес министър-председателя ни прие точно заради този протест и стигнахме до извода, и той стигна до извода, че е добре наистина да се направи такава работна група, в която на паритетен принцип да се поканят учени, които защитават сегашните мерки, искат принудителната ваксинация да продължи и да се поканят учени, обаче, които са съвсем друго. Само да уточним, ваксинацията не е принудителна. Напротив. Много ви моля да, значи, нека, добре, да кажем, че да тя кажем, е препоръчителна. Чакайте за... малко. Не, не, не. Само да кажем примера, който посочи господин Петков днес добре, пред участниците в срещата. Когато той е поел Министерски съвет и всички чухме заявлението му, че ще се направи зелен сертификат за работещите в Министерски съвет. И той днеска подчерта гордо, че в момента, в който е въвел зеления сертификат, 100 човека са отишли и са се вакцинирани. Неговите са цифри. Това, извинявам се много, е принудителна вакцинация за тези 100 човека, за да отидат да се вакцинират на следващия ден, само единствено за да си запазят работните места. Ако това за вас не е принудителна вакцинация, не знам кое. Но, те имат и альтернатива, само това да кажем, за да бъдем точни. Зеления сертификат в момента, в който трябва да почнеш да си плащаш тестовете, защото тестовете са безплатни до момента, в който влезеш в лаборатория. Когато не си преболедувал, какво ти остава? Неплатен отпуск, след което уволнение. Така че това, конкретно пример, ето вие отричате принудително. Не, не, няма нужда за отричане. Натиска върху вакцинацията е огромен. Това, което стигнахме до извода, освен сформиране на въпросната комисия, която то не е комисия, то е работна група, която ще е съставена на паритетен принцип от хора, които
настояват за тези мерки и хора, които отричат тези мерки, научни хора, които се занимават с медицина, по същия начин статистици, които се занимават и обясняват 3 години за пикове и за масова смърт, ще има и хора, които ще защитат цифрите и ще оборят цифрите, които се предлагат. От ваша страна, кои хора ще предложите? От наша страна... Зная, че доктор Мангъров е бил заедно така, с вас на тази среща. Доктор Мангъров ще е един участник, другия, който е наш специалист в областта на анализа и на статистиката. Той работи в здравния менеджмент за международни компании. Това е Диан Николов. Отделно на премиера предложихме да покани представители на Има такъв народ. Професор Чорбанов е изявен представител на науката и може да участва и той, ако прецени за нужно. Но това, което ние искахме от министър-председателя да стане в най-кратки срокове, даже да стане още с утрешна дата с заповед на министър на здравеопазването, е да се отменят доказаната неефективност на тестването в училищата, защото имаме прецедент. Даваме над 15 милиона към днешна дата за тестове. Положителните резултати са 0 с 3 нули след това и 1. Имаме де-факто доказано, че заболели сред децата няма или са в част от статистическата грешка. Има сред децата, но те не са чак толкова много. Съгласна съм не, с вас, не чак толкова че много. Не те са част голям от статистическата процент. Грешка. Но това и е начин на децата да ходят на училище, и имаме господин вариант, в който се притеснява за детето му дали може да се разболее, да се предлага безплатен тест, но не принудителен. В момента има хиляди деца, които не ходят на училище поради тази причина, защото родителите им не разрешават те да бъдат тествани с неща, които нямат ясно гарантирано има качество. Има и родители, които се страхуват има децата им да не се заразят е в училище. И точно заради това некъде е доброволен, който иска да се вакцини... Вие днес имахте едно искане в парламента и то беше свързано от депутатите да се тестват за алкохол и наркотици. Кажете, откъде ви хрумна това, господин Ганев? Такова нещо в българския парламент никога не е имало. Значи такова нещо може да е нямало. Хубаво е обаче да се въведе. Защо? Всички сме свидетели на поведение на депутати, които говорят, обиждат народа ни. Има депутати, които дори си позволяват да обясняват, че хората, които имат право на демократичен протест, са фашисти. И това нещо от своя страна пък се толерира от председателя, който е в момента на Народното събрание. Винаги от трибуната на Народното събрание това, са се чували остри реплики, така, особено има, когато темите са дискусионни, господин Ганев. Имаме съмнение, че има хора, които идват на работа неадекватни. Дали под влияние на алкохол, дали под влияние на наркотици, нека да докажат съответното тестване. Вие осъзнавате ли, че българският парламент ще бъде... парламент, който ще бъде даван в сигурно негативен пример за това, че ще се тестват депутати за алкохол Българския и наркотици. Българският парламент и в момента е в негативен пример за цялото българско общество, защото се доказва, че за да работиш в него, трябва да се тестваш за COVID или трябва да имаш зелен сертификат. Няколко утре, от вашите някой, депутати е няма нужда да се тестват, защото и ние сме е ясно, че те са вакцинирани. Да. Преди два месеца официално сме казали, че ние не сме против вакцинацията, ние сме против принудителната и задължителна вакцинация. Към днешна дата имаме точно това. Принудителна вакцинация. Всичко трябва да е въпрос на личен избор. Последен да въпрос и ви моля за много кратък отговор. Вашия лидер призова хората, които ви подкрепят, да протестират пред Народното събрание и дори да влязат в Министерския съвет. Оправдавате ли един такъв агресивен призив? Когато властта не чува народа, народа трябва да отиде там и да си поиска сам да му се чуе думата. Именно за това сте вие депутатите, именно за да изразите това, гласовете на вашите избиратели и вие сте в парламента. Когато няма чуваемост от управляващите, се стига от това, което виждате. Трябваше да има протест, за да благоволи министър-председателя да ни приеме и да стигнем до там, че да има работна група. Нищо повече. Добре, ние това разбрах ви. Това месеца е извода. Работна група. Така сте се договорили с министър-председателя. Благодаря ви за участието. Така се разделяме.